Здравейте, аз съм Яна. Аз съм Михайла и днешната дата е 15 март 2025 година. Намираме се в централното фоайе на ректората на Софийския университет в събота. Но защо сме тук в събота, Яна? Всъщност, днес се провежда второто издание на турнира по шах, който е организиран от студентски съвет при Софийския университет. Тогава какво правим още тук? Хайде да ходим при състезателите. Как се подготви за днес? Преговорих няколко дебюта и решавах малко тактики и общо взето това. Не съм се готвил чак толкова сериозно, все пак е любителски турнир. Нагласата ми беше напълно оптимистична да дойда да поиграя шах, защото много рядко вече мога да играя с някого физически и затова много се радвах, че мога да дойда тук. Откровенно казано, не съм се подготвил по специален начин. Просто си играя шах всеки дневно и се опитвам да запомня къде правя грешки. Здравей, казвам се Любомир и съм вече, както казаха колегите, други шахматисти, превъртял играта, т.е. аз съм завършил и съм преподавател. Всъщност единственият от преподавателите днес, който се яви, това е и да кажа и предизвикателство към останалите преподаватели следващата година да дойдат малко да отсрамим преподавателската част. Благодаря на студентски съвет за организациите за това, че ме допусна в състезанието. Искрени благодарности, въпреки че съм малко така с wildcard, нелегален днес. Как оценяваш партията си, която мина сега? Доволен съм, успях да я спечеля, но в един момент мисля, че както всичко беше на моя страна и изведнъж малко се таковах, но в крайна сметка всичко да върши добре, така че... Една идея по-мотивиран, защото беше победна за мен и някак си сега се чувствам още по-добре и мотивиран да продължа играта, но преди всичко важното е да се забавляваме, затова сме ни дошли. Сравнително спокойно. Виждала съм ви преди. Мисля, окей. Как би описал шаха за теб с 3 думи? Забавление, интерес и хоби сам. Детство, добри моменти. С кой шахматист от историята би искал да играеш, ако имаш такава възможност? Със сигурност с Боби Фишер, той е много луд, но ми е много любим, особено както гледах биографичния му филм, сигурно бих искал да го срещна. Доста е странен, но точно с това ми допада, защото той е изключително нестандартен играч. Като цяло аз такива от световно известни шахматисти в историята не съм проучвал. За мен играта е по-скоро удоволствие. С всеки, в който имам възможност бих, въпросът е да има игра. Как се справяш с напрежението преди и по време на партия? Вдишвам дълбоко въздух и просто се пробвам да се фокусирам върху играта. И запомням, че в крайна сметка шаха е просто игра и няма нужда да се направиш твърде много за нея. Преди партия обичам да загрея с 2-3 игри, обикновено на по-къс формат от този, на който играем в момента. Тази сутрин играх на 5 минути. По време на партия гледам да се изолирам от всички останали шумове и аз вчера казах, че шаха е напрежение за мен. Но да, гледам да се фокусирам върху това, което се случва на дъската и да не мисля за нищо друго. При теб? При мен аз не обичам да играя преди партия шах, обичам по-скоро да си чувам, да почивам. Като започна да играя, наистина гледам само дъската, абстрахирам се от всичко и общо взето нямам напрежение тогава. По-скоро малко преди партията е по-напрегнато с кой ще играя, къде ще играя, бели, черни и като седна вече играя. Коя е любимата ти фигура за шах и защо? Може би любимата ми фигура е може би конят, защото е най-уникална, нали? Има така по-уникална траектория и има повече, може би, креативност, която ползваш. Бих казал топа. Защо? Често казвам, не мога да ви отговоря. Харесва ми как се движи, пък и повечето хора сигурно изберат царицата, така че... Какво е настроението на участниците според теб? Мисля, че те доста харесват цялата организация, поне получаваме добри отзиви до сега и много се надявам накрая всички да са щастливи, че са били част от него. Кой от турнира по шах ти хареса най-много тази година? Най-много ми хареса, че се познах с много хора, които имат интерес към шаха, получиха се интересни игри и си опозотворихме уикенда. Организацията беше на ниво, справихте се с техническия проблем доста добре, така че съм доволен. Бил съм на турнир, където организацията е малко, така че съм доволен как го направихте. Мерси за което. Благодарим! Здравей, казвам се Александър Филисян и съм председател на Комисията по спортна дейност към Студентския съвет на Софийския университет. Какво включваше организацията за този турнир?
Организацията включваше няколко неща. Първо, време беше да запазим тази хубава зала, това фойе централно. След това беше да направим хубаво известение в социалните мрежи за събитието, така че хората да научат. Имаме колкото може повече участници и разбира се да осигурим хубави награди за тях, както и едно качествено провеждане на самия турнир. Много съм доволна от организацията на турнира. Всички, които участваха в нея, страшно много се постараха и съм невероятно доволна от целия екип на Комисията по спортна дейност и не само, тъй като доброволците, които се включиха и извън нея, допринесоха със своя чар, усмивки и добро настроение. Имаме подобрения в няколко различни насоки. Основното е, че сме по швейцарската система, която е официалната такава за игра на шах. Хората могат да играят също други, които са много близко до техния рейтинг и така максимално добре да бъдат оценени. Също подобрение е това, че имаме in-kind спонсор, който е предоставил много готини награди за победителите, както и таблото с обясняване в реално време на резултата.